Здравейте хора, това е канал на SpeedSpec. В този канал ще видите, може би, някои уроци относно мотоспорт, но най-вече ще видите как си подготвям колата за каране на писта, за каране на планинско. По принцип, колата ще се кара, това ми е дейли колата, с нея ходя на работа, на университет, чат-пат карам планинско и ако имам финансовата възможност, се опитвам поне един път в годината да ходя до Нюрбургринг, Нордшлайфа. Това е най-трудната писта и една от най-известните в света. Ще видите как си подготвям колата за там. Това е колата BMW E92 325 дизел М57 197 коня. По принцип хората не подготвят дизели за писта, тъй като дизела има доста проблеми с температурите. Ние тук тези проблеми сме ги решили. Сега ще ви покажа. Това е едно от решенията. Воден радиатор FMIC става за абсолютно всички модели от E9X и E8X серията. Оверсайзнат радиатор, ще ви покажа, ще остава тук някъде снимки, но на първо място да благодаря на БДС София Антонио Цинцов за перфектните софтуери, които ми прави на колата. Колата вече беше на Нюрбургринг, изкара 18 обиколки, стабилно каране, без абсолютно никакви проблеми. Сега, част от подобренията, които сме направили, това беше както всеки друг дизелджия би направил, да махне абсолютно всички екологии. Махнахме EGR, който стои тук по принцип. Сложихме рейспайп и да мисля, че ще успеете да го видите. Колата е с даунпайп и цялостна генерация на 76 мм. Това помага за една идея по-ниско EGT, да излизат по-добре газовете. Също така пуснахме перките, по-скоро перката, първа и втора степен да тръгват от по-ранни градуси, за да може колата да няма абсолютно никакви проблеми с температурите. По мотора се извърши няколко процедури. Това беше да се сменят всички зъбни колела на дренажа, веригата задължително, всички гарнитури, които има по двигателя, картерна, отпред на капаците на дренажа, капак клапани, който ще бъде сменен, това ще го видите в следващото видео. Слава Богу, 325 моделът, който пак си е М57, 3000 кубика, идва с смукателен колектор без вихрови клапи. Вихровите клапи не мога точно да ви обясня какво правят, но за мен са ненужни. Слава Богу, тук ги нямаме, което е супер. Този колектор е много търсен във всички BMW групи и така нататък. Сменение на ремацировки, обичайното, термостат, защото един прекрасен ден, след като сложихме радиатора, водният радиатор на FMIC, който не е спонсориран, но просто ще ви оставя линк в описанието да знаете къде да го търсите. Като сменихме водния радиатор, термостат реши да умре и го сменихме с ОМ. Повечето части, които са използвани тук са ОМ, защото качеството е много по-добро от повечето aftermarket. Друго от подобренията, които направихме, това беше да махнем хидравличната рейка, както виждате тук, по принцип за запознатите, които карат същите коли като тази. Тук стои резервуара за хидравличната течност. Него го няма, защото примахнахме хидравличната рейка, тъй като след последното ни ходене в Нюрбургринг, колата там видя доста двор и като се прибрахме, благодарим, че не ни остави Германия на пътя, а като се прибрахме в България, рейката реши да издаде тотално багажа и сложихме електрическа рейка, пак от E92. По-скоро беше от E91, но да, има някои модели от E92, дори тройка дизел с този мотор, дето излизат с L-рейка. Рядко, но ги има. L-рейката е доста по-добрата опция. За пистово каране все още не мога да ви кажа. За daily driving
и така нататък е много добре. Второто, което тази рейка в кавички е доста по-евтина, електрическата от хидравличната. Третото, което хидравличната, колкото и да казват, че подлежи на ремонт, до сега от мои познати, които са изпращали такива рейки на ремонт, карат по 2-3 месеца и пак рейката или се разтича, или почва да има лук във волана. А тук този проблем за сега не съм видял някой да е повредил електрическа рейка. Друго от подобренията по колата, това е, но няма да се види много, но тук се виждат кемър плейтовете на спортното регулируемо окачване от BC Racing. Колата е с BC Racing DS серията с къстъм килограми на пружините, предни и задни. Няма да казвам какви са килограмите, не защото се крие от някой, но защото не всяка кола, примерно дали 90-ка, дали 92-ка, ще работи еднакво добре с такива килограми. Между другото, ако някой мисли да закупува такова окачване, мога да задействам. Имам доста добро отношение с хората от BC. Само за секунда пак да се върнем относно веригите на този двигател. Не съм механик, не съм инженер, нито пък искам да ви се правя на професор, но съм виждал със собствените си очи как тези мотори са късали вериги, колкото и хората да казват, че този мотор няма шанс да се къса верига и така нататък. Хора, ако си взимате такава кола с този мотор, отделете някой лев, сменете си веригите, сменете си зъбните колела, защото има хора, които не сменяват зъбните колела, а е хубаво всичко да си е новичко. Зъбните колела по принцип е хубаво да са ОМ, то като цяло няма заменка, извинявам се за грешката, няма заменка, само ОМ предлагат. Веригата може да е на свак. Аз съм с вериган свак, защото сега да си бъдем честни, тогава няма възможността да си купа ОМ верига от BMW. Така хора, сменявайте се веригите и така ще пуснете картера, си прегледайте лагерите. По принцип нямат, в кавички нямат проблеми. М57 нямат проблем с лагерите, както примерно при N серията, фейсовите мотори и така нататък, но все пак е хубаво да си ги прегледате, за да нямате след това главоболие. Какви подобрения предстоят? Махаме оригиналният капак, клапани, който е с вграден въздушен филтър, както можете да видите. И ще слагаме капак клапани от 335 дизел, 286 коня, защото няма филтъра и ще направим, първо, че капак е много по-удобен, много повече място се отваря. Второто, което ще направим интейк, който интейк е готов в кавички. Имам тръбата, имам щита, който трябва да се изреже, филтър също има. Това ще го видите в следващото видео. Ще изпратим дюзите за проверка задължително, защото ако живи и здрави пак мислим да ходим към Нюрбургринг, е хубаво всичко да ни е прегледано, че може да караме мъжката, както обичам да казвам аз. Една подробност ще ви разкажа, когато махате рейспайпа, т.е. EGR и слагате рейспайп, е хубаво да си вземете такъв рейспайп, който да може да запазите клапата за меко гасене. При колите с автоматична скоростна кутия бих казал, че няма нужда от такава клапа, но при колите с ръчна скоростна кутия, тъй като тази кола е с ръчна скоростна кутия, е хубаво да я запазите, защото по този начин пазите масловик. Тези коли имат доста голям проблем с мапленците, това малко хора ще ви го кажат. В принцип, този мотор от към апгрейди, увеличаване на мощността и така нататък, по принцип няма проблеми, пак казвам в кавички.
но с маковика си има проблем. Все тега, дали ще е 325, дали ще е 330, колата стане над 600 нютона, плюс-минус там 10-15 нютона. Не всички, но маковика се прицаква и колата примерно работи нормално на предния ход и един път почва леко да прекъсва. Аз съм го играл този филм, ти си мислиш, че дюзите са проблем и изпращаш ги за проверка. Дюзаджията ти казва, че всичко е точно, качваш ги, разменяш им местата, примерно както ние разменихме, шарихме трета дюза на първи цилиндър и първа дюза на трети цилиндър. Историята пак е същата и за да се оправи и коригира този проблем е нужно да се сложи маковик от N серия, N57. Доказано е, има няколко проекта из Европа с ръчна скоростна кутия, с такъв маковик от N серия. Колите са над 1000 нютона, нямат никакви проблеми. На нас ти предстои такава модификация, за съжаление, която ще струва много пари, но ако искам да си карам колата с ръчна скоростна кутия, това е единственото решение. Както също, ако ще засилвате, е хубаво да сложите съединител от 550 бензин, 550i, E60 или 6-та серия. За всички тези части ще ви остава или тук отдолу някъде, или в описанието ще ви остава парт номерата, ако решите да закупувате нещо от това. Също за тази конверсия да се сложи маковик от N57 е нужно да сложите един преходен фланец по-скоро. Има много марки и хора, които го произвеждат. Тук в България не знам дали за сега някой произвежда такова нещо, но в чужбина има. Това се намира лесно, няма да оставам линк в описанието, защото ми се наложи аз да си го купа този преходен фланец. Това не е спонсорирано, така че няма да им правя реклама на тези хора. Нищо против тях, но да, предполагаме, разбирате. Също е много важно, като се обслужвате колата, нали, вериги, банани, обтегачи, задни колелета и така нататък. Така всичко е разглобено, също е хубаво, тук не се вижда. Клапана за картерната вентилация. Тези коли, когато почнат да горят много масло и да си им пушат през ауспуха, може да е по две причини. Или турбината ви е тръгнала да се предава, или гарнитурата на капак клапани, или най-вероятно клапана на картерните газове е приключил работа, така да го кажем. Ако ще сменявате такъв клапан, задължително, пак казвам, задължително трябва да е ОМ. Изпробвано е, доказано е, че дори да сложите някакъв афтермаркет пак скъпичък, не работи правилно, продължава колата да гори масло, така че ще се наложи малко да се уръсите с извинение и да купите ОМ картерна вентилация и си решавате проблем. И както казвам, ако колата продължава да гори масло, или гумички на клапаните, или сегменти на буталата. Така, това е за сега. Следващия клип ще бъде как разглобявам напълно колата, свалям дюзите, пращаме ги за проверка, слагаме капак клапани 3.5, сменяваме регулатора на рейла, защото последния път, с който бях в БДС-та при моят мапер, той ми каза, че регулатора на рейла ми е прецакан и ланда сондата, но тъй като тук нямаме подемник, ланда сондата ще почака да отидем при майстора, един много мой добър приятел. Поздрави, ако гледаш клипа, и там ще я сменим. Също ще се наложи да, не знам дали се вижда, тези маркучи червените към интеркулера, този черният, ще се наложи да ги махнем. Вече няма да е на бързи връзки, ще модифицираме малко турбопътищата, по-скоро интеркулера. Аз съм с реплика Wagner интеркулер.
ще не може да модифицираме малко интеркулера, тъй като е китайско менте, няма да се лъжим. При мен ще видите много натурално, ще ви казвам нещата такива каквито са, няма защо да увъртам. Ще модифицираме малко интеркулера и пътищата ще ги направим с силиконови маркучи. Първо, че по-лесно да се вадят, второ, да нямаме тъй наречените Bulls Leaks, тъй като в момента имаме лек Bulls Leak тук от дясната страна. И ще го премахнем. Живи и здрави вече с интейка, с прегледаните дюзи, с новият регулатор на рейла и с сменен талан на сонда, тъй като мапера каза, че тя също е проблемна. Като го правим, тези дреболи ще отидем пак в БДС-та на Dino и за нов софтуер. Да видим какви резултати ще даде този път колата. Последния път, който бях на Nürburgring, бях с стоков интеркулер от 3 дизел. Да подчертая, защото от 3.5 дизел е същата форма, но една идея по-голям, една малка идея по-голям. Бях с стоков интеркулер, пак си бях с цялостна генерация на 76 мм, 3 инча, за тези, които говорят английски. И бях с водният радиатор. Колата тогава не беше мерена на Dino, но беше около 250 коня в най-добрия случай. В топлите дни и след 3 обиколки със сигурност 3-4 коня са изчезнали, защото се усеща, че колата губише мощност в едната от бързите зони на пистата. Ще ви пусна, предполагам, дали в този, дали в следващия клип, някой кадър. И така, сега ще видим какви резултати ще даде. И това е една част от подготовката за новия сезон. Следва също апгрейд на спирачната система. Това ще го видите в някои от другите клипове, които мисля да заснемам. Също така, ние тази година това го забравих, след като се прибрах от Nürburgring, освен че служихме електрическа рейка, също рециклирахме турбината. В абсолютно същия размер, абсолютно всичко си е ОМ, няма нито билет перки, нито хибриди и така нататък. На мен така ми е предостатъчно с тази турбина, с тези дюзи. Тази концепция така се остане. Аз търся от колата ми да е bulletproof, т.е. да издържа на сериозно шофиране, на много обиколки, примерно да влезна в пистата, да си навърта 4-5 обиколки, да си излезна и да ми е спокойно и да ме мирна главата, че колата няма да се повреди. Както беше последния път, колата без никакви проблеми. Първия ден, който бяхме на Nürburgring, направих 6 обиколки, без никакви проблеми. Следващите дни правих по 3-4, тъй като имаше адски трафик. Това не е никакво изменение, това се е живата истина. Който е бил на Nürburgring, знае, че нещата вече са пократително зле, защото има много туристи, хора, които с извинения не знаят какво правят там. Има много трафик, много катастрофи, пистата се затваря постоянно. Добре хора, това беше от Street Spec. Ще се видим в следващото видео и така. От мен чао! Шервайте, лайквайте, поделяйте, абонирайте се за канала